Здравейте, казвам се Марина Маринова, живея в град Варна и завърших успешно базовият си курс по маникюр, педикюр и ногтопластика в школата на Таня Ангелова. Избрах да запиша точно този курс, тъй като той ми даде възможността да сформирам графика си точно както аз искам. Курсът се провежда и присъствено, и онлайн. Съответно аз избрах онлайн формата на обучение, тъй като през деня ходя на работа и нямах достатъчно време, което да отделя, за да ходя присъствено. В точния момент попаднах на този. Курсът е невероятно сформиран. Всичките материали, които включвах, са обяснени изчерпателно. По нищо не се различава от курсът, който се води присъствено. Другият плюс при този курс е, че вече може да се плаща и на вноски чрез TBI. Преподавателката е абсолютно винаги на линия, отговаря много изчерпателно, изключително бързо, по всяко едно време на деня. Освен това, аз имах възможността да се срещна с нея на живо, за което съм адски щастлива. То отново казвам, че курсът би помогнал на хора, които имат натоварено ежедневие, но въпреки това биха искали да изкарат курса. Затова изобщо не го мислете, а действайте. Наистина ще останете доволни от всичко, което ми предстои.